нашите амбиции и надежди са в този състав да управляваме България в следващите 4 години и да свършим абсолютно всички задачи, които сме си задали в договора, по ред на важността и под общото мото нулева толерантност към корупцията. Мотото на това правителство ще бъде нулева толерантност към корупцията. Това ще бъде червената линия, пред която нито един от нас, нито един от министрите не може да премине и тази коалиция ще бъде в този си състав само и единствено, ако това мото се спазва. Това е ясно и категорично. Всеки български лев, който ще бъде изхарчван от изпълнителната власт, ще трябва да бъде минаващ критерия нулева толерантност към корупцията. Прозрачност ще бъде друго мото, което е свързано с първото мото, което ще се опитаме да дадем. Но прозрачност няма да бъде само към изпълнителната власт, това ще бъде и към финансирането на медиите. Ще искаме да дадем ясна представа на българския народ, какви средства, при какви медии отиват, за да има пълна отчетност за това, така че всеки да е наясно, че тези средства са на данъкоплатците и те трябва да се изразходват по най-смисления начин. С други думи, вече няма да има непрозрачно финансиране от нечие министерство, към нечие медии. Това ще има един аршин към всички на пълна прозрачност. В момента, щом подписахме ние нашия договор, споразумение между коалиционните партньори, всеки един от нас даде собственото си обещание, че от тук нататък тези неща, под които се подписваме, включват, разбира се, както знаете, всяка една от главите започваше с нулева толерантност към корупцията. Всъщност, в това самото споразумение има всичките елементи на почтеност. Ако ние успеем да постигнем тези цели, то реално сме доказали, а не само говорили, че сме действали почтено.